Здравейте, приятели, аз съм Петко, а това е Рацио Уикли, нашия седмичен подкаст за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес отново с нашия учен резидент Никола Киреков, който за незапознатите Никола е възпитаник на Софийския университет и доктор по имунология. А до него, с, така ползващите се единствено с привилегията, са наши патреони, хората вероятно го познават. Бойко Неов, доктор по паразитология. Вие сте с студенти, нали така, момчета? Така е, да. Да, най-будните умове в областта на гадните <съща> неща, които могат да ни се, <съща> да ни се случат. А, момчета, днес правим един много различен епизод, тъй като ще се фокусираме върху едно конкретно шоу, върху на това съответно шоу а, и сега не знам колко от вас а, имаха възможността. вероятно сте да го гледали, няма как смисъл. Подготвихме се всички, гледахме двата епизода вече на Даласта, на вас които излъчиха. И а, трябва да кажа, че аз съм доста доволен, тъй като тук се чупи едно проклятие, за което не знам дали сте чували или сте се замислили. Mm. Но това е проклятието на това да направиш. Ков, така Готина адаптация на, на игра. Това е нещо, което поне до този момент хората твърдят, че това не се е случвало. Макар че се отдава, да. Трудно се отдава, да. Макар че мен е адаптацията на Марио Брос, мисля, че 93-та година, супер ми зриви главата. Ебе, тя причината е много проста. Защо се получил готин? Защото не са пипали нищо. най както е това. по играта, и така. И много, като съм гледал други адаптации. Примерно на Max Payne. Адаптацията беше брутално тъпа. Е, как просто трябваше да снимате по играта, не трябваше да пипате нищо. <m Typically> Еми да, то в крайна сметка много зависи от сорс материал, защото Mortal Kombat, както го въртиш и сучиш, то е тъпня. Нали, но освен ако не го се цък... Трябваше yeah, малко драма и секс да се вкара, за да стане. Задължително, да. <мъв> да. Тук разликата е, че да ласта въз наистина, като сорс материал е много кинематографично цялото, цялото изживяване. Това е едно от малкото игри, между другото, които съм цъкал на PlayStation, тъй като от синовете ми не мога да смогна. Но, но съм седял и hmm. съм гледал отстрани наистина с такъв source материал, добре се работи, а и а, дали, кой друг да направи готина адаптация, ако не HBO, в крайна сметка, наистина шоуто е фантастично, но нашата задача, тук момчета, е по-скоро вашата задача, като на всички учени, които гледат кино, е да спомнят на всички кефа, mm. а, като направят шоуто на пух и прах, Много или поне някои негови аспекти, да. Не, За това... Аз ще почне с едно лично встъпление. Я, Точно след като гледах втория епизод на Last of Us, а, сънувах, че Извънземните са превзели Земята, извънземните бяха точно като кликарите те зомбите не са изцяло взети от гъвата nice. и са слепи, сеш ли си? Nice. И аз работех за тях, за да се внедря в организацията им, да намеря слабото им място и намери го, каза се, че бирата им е слабо място. Те продължаваха да произвеждат бира, за да не се бунтуват хората, защото ако няма бира, хората се разбунтуват. Aha. Обаче не я понасиха и аз пълнах воден водни пистолети и с бира ги пръсках и те се сгърчваха и падаха на земята и ставаха лесни за убиване. Значи дори като за спитова не спира да обитава един сюрреалистичен свят. Бойко, бойко, диване, такова. Преку, момчета, започваме с премиса на цялото нещо. Всички го гледахме епизода. говорим си за една глобална пандемия, нещо, което за така ни е доболка познато. А, но там нещата придобият съвсем различни измерения. Цялата планета съответно а, и цялата ни цивилизация изчезва вследствие на една зараза от едно дребно нещо, което се нарича кордицепс. И сега аз директно почвам като дилетанта тук, така ли се нарича това нещо а, и да си поговорим всъщност за това бацил, ако искате първоначално. Думата бацил, предполагам, още от воле почнах да гафя, нали Да, така... да, да почна, почна, да се самозакопаваш. Okay, Окей, добре. Еми аз съм зрители в случая, играя го да бива, така бацил че че вие сте е, пръчковидна бактерия. От сега okay. да знаеш, защото бактериите са има кръгли, има таки, които образуват гроздове, има такива, които образуват доплети, има всякакви. Бацил е конкретно това, който е. Бацила с... са пръчковидните бактерии. Okay. коле okay. е Шерихия, Коли, бацил, ай? Тя е mm, дългичка. Не знам да ти кажа. Не, мисля, не, че е има, е си, бацил. има си цял е род. има е си род. Да, но... които са много разнообразни. Те, са да. сигурно, са бацили. Но... Добре, не се отплесвайте момчета. Говориме си за гъби сега. Добре, да, Странното сме... в цялото шоу беше. Спомням си: това беше в началото на втория епизод, за да го спомнем на хората, които не са го гледали. Mm -hmm. а, една дама паразитолог, мисля, че беше: действието се развива в Индонезия. На нея и сервират новината, че а, една гъба е тръгнала да се разпространява сред хората, и жената буквално. Изтрещя да. Ама това беше втори епизод. Това беше втори епизод. А ако да, трябва да върна малко лентата назад нареште. на първия епизод, защото беше много интересно, съми, самия филм как започна: още преди започнат надписите да видим рекламния ТИМ на цялия сериал, mm -hmm. той .е. започна с едни много интересни кадри, които бяха опит да се а, възстанови усещането на студията от 60-70-те години, mm -hmm. когато по това време. Съвсем различно поведение имало журналистическо по време mm. на взимане на интервюта. И дори на гостите е било позволявано да пушат и да, да пият уиски. Любимото ми интервю е с Горвидал, който пуши цигара след цигарка, между другото. Пурифа, са пушили да, пури, да. между другото. Това беше много интересно, че имаше двама специалисти на място, които говориха много интересни неща, като там концепцията явно. Интервюто е засягало различни видове-супер патогени. И в един момент а, просто а, човекът който играе ролята на човекът панорама, а, зададе култови въпрос: добре: от какво ви е най-страх? И нали, всеки си каза там, от какво го е най-страх. Те бяха двама: единият си го каза: не прозвуча нещо много, много страшно, но втория каза, в мен най много ме е страх, че е гъбичка. Кордицепс, която прави това и това при тези и тези животинки, ще вземе, че ще взаимодейства с промяната на климата, ще се адаптира и ще почне да зомбира хора. Mm. Сега почваме директно от там. Значи, понеже от тук насетне в играта, насякъде се говори за Кордицепс, Кордицепс, еми дай да кажем какво е това Кордицепс. Ай, кажи, кой е кордицеп, това между е другото един от малкото филми, които доста се опитват да заложат на наука, Uh, не, не, филми, игри, в смисъл всички тези неща в жанра на зомбитата. Днеска ще се разходим доста обстойно в жанра на зомбитата mm. и зомбирането. Така че ако си падате по зомбита, според мен ще ви е страшно интересно това, което ще се случи днес. Ще прекараме малко време да ми самата игра и филма, и после ще си говорим за други интересни примери за зомбиране в природа. Mm. А, сега конкретно за Корди Цепса, един от малкото. Както казах, тематични произведения, свързани с зомбите, в които не става дума за вирус. Mm -hmm. Тук си говорим за гъба, което е вече доста по-интересно. Той самият mm -hmm. човек обяснява по много лиричен начин, как гъбите са всъщност а, нещо като алхимиците в природата, и всъщност те произвеждат ужасно богат набор от най-различни биоактивни вещества, органични съединения, с които могат да повлияват. Не само mm -hmm. собствения си метаболизъм да разграждат различни съединения и да се адаптират, когато се появят други, но могат да повлияват и организмите около себе си, с които те водят война. Между другото, една от най-древните войни, които се води на нашата планета, е между гъби и бактерии. Yeah. Това е нещо много интересно. Например, много малко известен факт, е, че повечето антибиотици с които разполага човечеството са плотна гъби. Mm. Защо антибиотик по същество това е вещество, което е унищожава бактерии. Защото пък бактериите ни пречат на нас, правят разни септични неща, причиняват ни различни заболявания и така нататък. А обаче, преди да ни е имало нас, още стотици милиони години преди нас, най-дедревните животни са били всъщност гъбите и бактериите. И те са воювали от време оно. Като както бактериите са може да произвеждат различни видове вещества срещу гъбите, така и гъбите се може да произвеждат срещу тях. Само, че оттам насетне двете групи същества се разделили. Бактериите са предприели друг, друга стратегия. Те са предприели стратегията да се размножават много бързо. Mm -hmm. Така са компенсирали. С жива сила. Като за малко да си. кажа като руснаците. Да, yeah. yeah. <laughs> <laughs> за малко. <Yeah. laughs> а, та, обаче, а, гъбите са предприели другия начин. Те пък са станали много добри в производство на химически оръжия. То никога според мен няма как да е иначе. Защото така или иначе. Едите са прокариотни. Да, съответно репликацията на генетичния материал е много по-сложна при гъбите, отколкото при бактериите. На тях е много по-трудно да постигнат такава скорост на намножаване. А, гъбите малко са предсакани в смисъл спрямо растенията и животните, нали, другите големи групи елкариоти, в това, че не могат да се движат като животните, а в същото време не могат да си произвеждат храна, така като си седат на едно място само от Слънцето или от някакъв друг природен източник. Тоест, на тях им се налага наистина много добре и на всяка цена да могат да осигурят да освоят храната и хранителните вещества, които са около тях. И от друга страна, пък не могат да се реплицират бързо като бактерии, така че им се наложило да станат добри в биохимията и да синтезират mm. наистина огромен набор от uh, вторични метаболити, т.е. всякакви да. вещества. И най-вече си габаркат с другите елкариотни същества но около yes, тях. Това листам, е станало в последствие. <laughs> да, станало е в последствие. Добре, ден. Uh, Кордицепса конкретно, uh, както чухме и в, uh, в първия епизод, както вече вероятно стана част от масовата култура, това е тази гъбичка, която. Така, заразява една мравчица и променя съзнанието по много специфичен начин, кара е да се изкачи малко по-нагоре. Какво, какво се случваше точно с кордицепс? Ами, да, е? първо, първо започваме, че кордицепс е всъщност един род, който съдържа около 600 вида, сред които са множество ендопаразитоиди. Това са организми, които паразитират в други организми, които в последствие убиват mm -hmm. с цел да се размножават по-ефективно. Сега а, в... Конкретно кортицепс а, повечето представители паразитират по пеперуди, по-основно по техните ларви, по mm. гасениците. Които а, са с по-низка телесна температура и затова оцеляват. Еми, да кажем, те са студенокръвни. В смисъл, mm. нямат mm. нищо общо с топо животни. А, но а, тези 600 вина са изключително специфични към гостоприемника. В смисъл, повечето от тях са конкретно за един вид пеперуда ниша. и да, те са си конкретна ниша. А, обаче в този род преди е влизал въпрос на, въпросния представител, на който се основава цялата игра и целият сторилайн, но след, в последствие учените много обичат да коригират систематиката само за да продължават да объркват студентите и да предизвикат от тях желание за самоубийство в полунощ, докато учат. Yeah, на него му е била любима на този. Е, е. на Бойко му се отдаваше, да. Но, да. А, в крайна сметка. На Растей. Поздрави, Растей. На Поздрави на Доля да, в крайна сметка от този род Кордицепс, този въпросен представител излиза от него и влиза в свой собствен род, който се нарича Офи Кордицепс, а въпросният вид се нарича Офи Кордицепс Унилатералис. Така че от тук насетне, говоряки си за играта, да, да знаете, че Кордицепс му викат на галено. <сък> защото не могат да му кажат uh, Ophiocordyceps unilateralis. Само с Cordyceps назоваваме всичките 600 вида, които се размножават по този специфичен da, начин. Да, обаче в Ophiocordyceps са по-специфични представителите. Там и около 150 вида от тях имат способността да контролират съзнанието на гостоприемника си. Другите <сък> не толкова го контролират, просто го използват като носител и източник на храна. Сега, какво се случва? Да минем накратко през историята за да си унифицираме версията. Сега, въпросната гъбичка обитава влажни тропически местообитания край джунглите на Непал, Китай, Япония, Бутан, Корея, Вьетнам, Тайланд. Горо-долуно <съща> <съща> си го представиш. Влажно, горещо, <съща> <съща> тропично. Сега, какво се случва? Ами, те паразитират тези гъбички по един конкретен, по няколко вида, листорезни мравки. Това са едни мравки, които може би сте ги виждали по Discovery Channel, режат листата на едни малки парчета, после тези листа ги използват за да, отглежат, за да правят едни ферми, в които отглеждат а, а, някаква гъбичка, пак беше. Mm -hmm. И после с тази гъбичка реално се хранят. Тоест, да. те са нещо като земеделци, мравки земеделци. Да. Никой не го е виждал по Discovery Channel, там дадат само аквариуми вече. Добре, сигурно сте го виждали, те са много емблематични, тия мравки. Да, гъбичка е казала майната им на тия мравки, ще им разкаже играта. И какво се случва, какво точно прави. Ами. Когато зарази въпросната мравка, като заразяването става чрез пори, всъщност, какво се случва мравката, като прояви първите симптоми, започват едни характерни мускулни конвулсии. Знаете колко. Елегантно елегантни са движенията на шесте крака на мравката, когато тя се движи и винаги бърза за нещо да свърши. <същи> Обаче, а, като получи въпросните мускулни конвулси, <същи> сгъчва се и пада. <същи> Както се сещате, листорезните мравки, те обитават горните етажи на джунглата, живеят по листата отгоре и гледат да не слизат на земята. И има причина да не слиза да земята, но после стигнем до там. Hmm. А, какво се случва, като се сгърчи? Еми, ходейки по някакво листенце, сгърчва се, не успява да се задържи на него и пада. И къде пада? Долу, където не трябваше да пада. Какво се случва обаче долу? Всъщност, гъбата вече, превзела мравката и нейното, нейната воля, починила нейната воля с помощта на синтезиране на различни биоактивни вещества, които влияят на мозъка и, а кара тази мравка да търси едни много специфични условия. Колко специфични? До сантиметра, петко. Търси място, което се намира точно на 25 см от земята, като границата между 25 и 27 см, може да си представяш колко е тясна, където има което между другото и от северната страна на растението, северенско, по... е малко енолог тази да, да. гъба, а, а, освен това търси място, което влъжността е точно правилната за развитието на гъбата, което е между 94 и 95% и температура между 20 и 30 градуса. Добре, като казваме, тя си го търси, нямаме предвид, че го прави целенасочено, а тя реагира на някакви съвсем. Е, което е, какво тат, ти говори? Значи тя, тя е превзела дори и сензорите на самата мравка, mm -hmm. за да намери правилните условия. И когато тя ги намери, тя кара мравката да се изкачи на листо на въпросната височина и да захапе листото, като обикновено тя го захапва в близост до основната жилка на растението, за да може да го захапе здраво. И на всичкото отгоре. Стимулирането на челюстите е толкова силно, че буквално челюстите на мравката се заключват в листото и тя вече не може да излезе оттам. Тя е заклещена вътре. Малко след това, след като се закрепи, мравката се парализира и умира. Какво mm. се случва тук на сетне? Нали, до тук краят на мравката. Краят на мравката, но едва началото на нашия офилгорд. До тук, между другото, имаме страхотен пример за онтологично доказателство за липсата на Бог. Това е потрясаващо. Да, това е ужасяващо. всичкото отгоре. Мравката е откъсната от социалния и кръг, тъй като мравките са социални животни. Те живеят винаги близо до своите приятели, mm, помагат mm, си mm. и така нататък. Мравката падна и е далече от своите събратия. Няма кой да й помогне. Да. А гъбата, вследствие на. Развитието си вътре в тялото на мравката, тя се намножава и образува е нитки лахифи и буквално тя експлодира, излиза през малките снатки между ставите на мравката, представи се едно от рамото, от лаката, да, да. излизат цели нишки, гъбни нишки, които са части от гъбата. И следствие, малко след това, от самата пък и глава излиза, пръсти си го като един шип, излиза плодното тяло, като гъба. Цяла гъба, която завършва накрая с едно много интересно буздоганче. Това буздоганче е а, спорангия или носителят на спорите на въпросната гъба. Бидиги на тази височина, въпросните спори озряват и започват от вятъра да се разпиляват надолу по пода, или по почвата в джунглата. Защото ако е на 24, а не на 25 см, няма да стане. Няма да е оптимално. Боже, няма мили. да е оптимално. И какво се случва? Съответно, <към> други мравки, които минават наблизо от там, също се заразяват. Мравките, а, между другото, дърволезните мравки не обичат да ходят по, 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 по а, почвата в джунглата. Те, като искат да отидат от едно дърво на друго, минават през короната. <към> Само в крайен случай, когато наблизо има река или просто дървото е много далече, тогава те се принуждават, защото знаят, че слязат ли долу, са подвластни mm -hmm. на атака на, корди... на Кордицепс. Добре, ден. това което виждаме обаче в филма в и Бойко сега ще ти даме на тебе думата е това, че тази гъба не само така, контролира съзнанието, контролира и поведението на, на, на съответния гостоприемник, което е доста различно от това, което... Някои от нас имаме като опит, а, че нали, гъбата до голяма степен тя влиза и в съзнанието, почва го Бъзика по някакъв много, много, много готин начин, често пъти. А, но във всеки случай аз съм абсолютно в, в съзнание и а, знам какво правя. Това е при конкретен вид гъба. А, въпросът тук е следния. Присъщо ли е на кордицепса тотално по такъв начин да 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 обзема и поведението на гостоприемника а не само така да го халюцинира по някакъв начин и това правят кордицепсите така М -м -м. ли мравките не са ни казали как се чувстват М -м. когато данова са в екстаз през цялото М -м -м. време защото има го а между другото нещо интересно преди това искам да кажа че ученици установили че в много ситуации кордицепса, кордицепса, въобще не е толкова смъртоносен за мравките. В смисъл, когато зарази една а мравка... А тя оживява ли? Не, да, не, не оживява, но става дума, че не, не заразява, не заразява примерно, х... много често хиляди мравки, ми сравнително малък брой, или сравнително mm -hmm. малък брой от а... мравките, или много по-малко очакваното, поне от подните тела, които из, излизат от една мравка, са заразни. Да. И се оказва, че има друга гъба, която се казва полицефабомицес, която е паразит върху офиокордицепса и го прави стерилен. Така че е, имаме хиперпаразит в случая, паразит върху паразита, който един вид спасява мравта Да, и да ги мъртвиш, да те изеде. И има нещо, което те прецаква. Да, и се постига баланс по този начин, напълнителен. Естествено, дори да му нямаше вероятно. Чакай, това пак... не е ли някакъв естествен антидот да тогава на тази на, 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 система? Да, да. Просто баланса. това е като... Значи, естествено, в а, екологията показва, че в една система, обикновено ако говорим а, хищник и жертва, се постига баланс, просто защото когато жертвата намаляе много, неминуемо намалява и хищник. Да. Но балансът е още по-стабилен, когато е, има няколко нива, т.е. когато хищника има хищник върху него. Mm -hmm. И така нататък. Така че имаме наистина още по-стабилна -по и балансирана система. Това, в този това, това е хора, паразитите са он Що, yeah. що се отнася до контрола на съзнанието, mm -hmm. само да кажа нещо интересно. Учените наскоро установиха, че това, което се смяташе до сега, че Офил Кордицепса директно влиза в мозъка на мравката и оттам я контролира, се оказа погрешно. Всъщност, оказа се, че Офил Кордицепса изобщо не влиза в мозъка. Всякъде в тялото на мравката има Офиокордицепс и съответно нейни не хифи, но не и в мозъка. Оказва се, че всъщност чрез, от дистанция, само с излъчване на съответните химични съединения, тя успява да контролира до някаква степен мозъка, но след това, когато тя изгради напълно своите нишки, дори няма нужда от мозъка на мравката. Това е най-бруталното всъщност. Оказва се, че тя построява нишки, които взаимно се свързват помежду си и изграждат, изграждат а, а, нещо като. Представи си го като паралелна нервна система, при която а, а, гъбата реално може да контролира мускулите на мравката без участието на нервната система на мравката. Като един кукловод. Да. Гъбата е, тя, гъбата води... трябва да си ходи просто. Тя се абсурд. носи лобува обува. Гъба Гъбата води мравката на правилното място, където тя да захапе съответния ствол. И по този начин а, гъбата... се оказва, че мравката може би през цялото време е в съзнание и вижда какво се случва, но нищо не може да направи. И крещи безмълно в агония през цялото съзнание. Uh, не знам, според мен е. Трябва да си има предвид, че при безгръбначните животни контрола на тялото е много по-децентрализиран, малко или много. Mm -hmm. В смисъл имаме централни гангли и така нататък, но те. Силно казваме мозък, да. Да, те не са чак толкова властни, колкото мозъка mm -hmm. на гръбнащите животни. Добре, и да хипотезата да контролира по същия начин ами... човека? Не. Аз не е за мен, хората са много по-крехки, първо.

Никакъв друг организъм, който да контролира до голяма степен поведението на гръбначен животни, с изключение на един, който прави мизерия и се на риба. Прави мизерия и се на риба, добре. Трябва да се. Трябва да се но, но само нещо интересно да кажа. Офил Цепса все пак има властта да погуби цели колони и мравки. Когато твърде много излезе извън контрол неговото размножаване, защото, както се сещаш, а, когато една мравка зарази още 25 мравки и всяка от тях зарази по 25, нещата бързо могат да излязат извън контрол. А то не е мравката, която заразява другите мравки, всъщност са спорите, които се разпространяват и... от кълбата. Точно така. Това ще е важно да го тушим. Тук си говорим за и... разпространение, което е въздушно-капково нали така? Но, но, но както може би ви направи впечатление за, за разножен, а, а, раз, изпускането на спори mm -hmm. и заразяването на други организми, мравката трябва да умре. Това е ключов етап в развитието. Мравката умира, трупът ти се разлага, разлагащия се труп храни гъбата, mm -hmm. гъбата расте, получава необходимите хранителни вещества, за да об образува тази какалашка, отпред, която е пълна с, като солница за смърт, си представи. И а, в някои от тези случаи на около 25 квадратни метра се наблюдават десетки хиляди трупове на мравки, които се наричат между другото мравчени гробища и, и е много интересно, защото в някакви ситуации може да предизвика наистина колапс на цялата колония. Затова и дори самите мравки имат а, а, собствен механизъм, по който да се борят с кордицепса. Когато забележат, забележат мравки, които се движат странно или правят странни движения, Мравката е гръмва с По сестрима, защото mm -hmm. нали, няма събрати. По сестримата взима своята другата мравка и я uh, изнася на голямо разстояние от. Uh, Но жертва самата себе си, нали? И я хвърля. Не. Тя, тя още не е... се Ами тя още не е пуснала плодното си тяло. Тя а -а -а. още се държи странно. Така че дори самите мравки, виждаш еволюцията как е предприела мерки, за да има някакъв. Аз ти баланс. гарантирам, че първоначално, когато кордицеп се почна да инвазира мравките, поведението им е ми било друго и просто са се прибирали в мравуника, където е пораствало. И е било, Бон, е, било много, е било много страшно. Да, но това много бързо е задействало. Именно от подобен отговор от страна на мравките, подобна еволюция, да ги изнасят навън, като е болните. И затова са намерили този вариант да се изкачват на някаква височина, която е оптимална, хем за разпространението, хем за озряването на плътното тяло, хем да не са лесни за отстраняване от останалите мравки. Добре, ако приемем хипотезата, ясно е, че нали, един мит вече, вече, мисля, че изкристализира и това, че ние не познаваме такава гъба, която в момента да може да контролира а, толкова сложен и крехък, както ти каза организъм, какъвто е човека. А, Нека да разгледаме другия преми сега а, в самия в самия сериал разпространят се случва относително бавно в началото, но пък в един момент всичко всичко рязко избухва. Uh -huh. а, Нека да да, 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 поговорим за тези спори за тяхното разпространение. В смисъл, ако трябва хипотетично да си представяме сценария, при който едно нещо прескача, да, нали, това нещо прескача от един човек на друг, колко бързо може да се случи цялото нещо? И били изглеждало точно като експлозията, която наблюдаваме в, в сериала? Би се случило, както имаме чудесен пример с COVID. Хм. Между другото и за пациент 0, като, като си говорихме, аз си мислех точно като си спомнях как съм посрещал новата 2000 година и в ретроспекция си мислех, че нещата с COVID вече са били започнали тогава, просто никой не е знае. Uh -huh. а, но нещата могат да се случат доста бързо. В крайна сметка всеки може да отвори Flight Radar 24 да види наистина mm. хилядите полети, които са във всеки един момент. И света ни, наистина сега е глобално село, каквото и клише да е това колкото бързо в едно село може да се разпространя на зараза, толкова бързо и в целия свят се mm -hmm. разпространява. И това го видяхме съвсем, съвсем непосредствено. Mm -hmm. Така, че, това е а... една, едно от положителните неща на пандемията с COVID е, че дори хората, които бяха слаби по математика, в крайна сметка мисля, че разбраха какво е експоненциал. Не съм сигурен, мисля, че пак ми наценяваш малко <сък> нали, като, като човечество. Миху, мучета, добре. Ама има, има нещо любопитно, <сък> още някои готини мичта, които <сък> са малки интересни детайли, които според мен е хубаво да им бърнем да, внимание. Едното е началото на епизода, Тима на сериала. Ага. Там виждаме едни такива жълти, а, м, такива като малки пихтички, които леко се разпространяват навсякъде растат, по един много красив начин и обрастват едни скали, едни сгради и е много така емблематично mm. и някакси това става като символа на кордицепса. Всъщност това въобще не е кордицепс и въобще дори не е гъба, това е така нареченият слайм молд. Слайм молда е... А такава една супер група, която се състои от много различни видове организми, като най-емблематичните от тях са едни амебоподобни същества, които едно време са оприличавани на гъби, но в днешно време вече не са гъби, не са част от гъбите. А, и те, характерното за тях е, че образуват едни гигантски синцитии. Синцитии ще рече огромно като тъкан, която се състои от клетки с десетки хиляди ядра, Тоест, представи си всичките ни клетки изведнъж да се слеят, да се превърнат в една клетка с много ядра, вместо в клетка с по едно ядро. Ето това, се, е, това е всъщност въпросният слайм молд, който е много интересен, който му е любопитно може да прочете повече, има страхотни клипчета, защото този слайм молд в момента много, много се изследва за неговите интересни прояви на интелигентност, защото той може да кажем да определи най-прекия път от точка А до точка Б, може да решава лабиринти, да открива храна и дори може да предава памета, която е изградил с живота си, на друг слайм молд, с който успее да се слее. Чак се, слай, слайм молд, дай да го обясниме по някакъв начин и на български, ако искаш. Това е, е тия мъхообразни неща, които виждаме по скалите. такъв Не такъв сме виждали България, май няма. Има, има, има в горите, има. Има, да. но повечето хора не са му обърнали. Има. А, а а ако не, това не, са си мъхове повече. Това си мъхове, да. да, махове. да махове. А, казвам, защото веднъж видях, а, има една много интересна фотографка. Мисля, че даже сме си говорили по темата за най и старите същества на планетата. Сигурен съм, че в някои от епизодите сме ги разглеждали. А, и мисля, че най-старото живо същество на планетата беше именно един такъв вид слайм молд. Моята фащам, не подготвям в момента, но там си говорихме за стотици хиляди години един и същи организъм. Ами, има, има и такива, да? да. Има такива, които обрастват с, с нишки навсякъде. Не съм сигурен, mm -hmm. че в е става дума за, то, за такъв слайм молд. Да. Слайм молдовете са много интересни организми. Значи, това, което гледаме в, в сериала и в играта, всъщност всичките тия неща, които се катерят по сградите, това всъщност е слайм олта, не, не, ами не е Ами аз не съм гледал играта толкова задълбочено, да. гледах, не съм я играл, трябва да призная, а аз само са при... гледах сериала и просто интрото, хора, това не е гъба. Е, да. това... Изобщо не е гълъв. Ами, синстрото да. го скипнах и не знам. Не, да, не <laughs> се скипва, поне първия път винаги се гледа. <laughs> Ама, иначе, интересна теория пък беше за спорите, че са се разпространили с брашно. Да, какво е това? Ами, това, това също, също е да, интересен, любопитен детайл, който всъщност режисьорите го разкриха по-късно. Стана ясно един вид, че това семейство на протагонистите, които наблюдаваме в сериала, нали, започва сериала с това, че няма палачинки, оля е ужас. А пък те просто са свършили брашното в този момент и всъщност това ги е предразположило те да не се заразят, докато всички останали, които в околните дни са яли брашно или продукти със съответното заразено брашно, идващо от Малайзия, не знам аз не си mm -hmm. спомням, или от Индонезия. Индонезия, от Индонезия беше, то било заразено и те така са заразили. Сега тук вече логичният въпрос да за днем е колко издръжливи са тия спори, защото mm -hmm. нещата с брашно, да бъдем честни, никой не е сурово брашно, винаги го печем. Може и да издържи. съм, че има някаква диета. Има, има хора, които да. ти суроваш, но имаше изследвания, какво мога да <laughs> се, какво мога се заразиш хора, ти това. Ти Нормално с брашно няма нищо страшно. Не може да го ядеш. Въпросът е, че не знаеш каква е хигиената на мелницата Аха. и на склада, където е било съхранявано. И оттам има изследвания, които показват, да че хора са заразявали с разни работи, като си ядяли. Да, бе, трябва да се термична обработка. За, за термична обработка за може за да издържи това. Печете брашното. Да, значи учени са направили. Има по неща, които можеш да е сурови. Но това е друга тема. Учени са направили изследване колко издръжливи са гъбните спори и се оказва, че има гъбни спори, които издържат, забележи, 5-6 години излагане на открития космос. Е, чакай, ма тук си говорим за минусови температури. Не, бе, открития космос. Да, де? Ама, ама температура вакуум. Да, не, на слънце няма да издържат, според мен. Няма да издържат много, но до 6 години са издържали на, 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 на са повърхността, върхи. поставени в капсула <laughs> на Международната космическа станция, изложени на вакуум. Разбира се, не става дума за, за спори на кордицеп, Става дума за спори на географския лиши, който се среща и в България. А, лиши са изключително корави същества. Има ги навсякъде. В най-суровите места има лиши, mm. има съответно животни, които се хранят, така че те, там са основа за екосистема. Uh, Най-опасното всъщност за гъбните спори са УВ, УВ радиацията. Т.е. Hmm. светлината, Слънце. слънцето, uh, на второ място температурата, на трето място, липсата на влага. Това са трите неща, които могат да ги убиват. И всъщност на повечето паразитни гъби, спорите се оказват, че са много кекави. Издържат много малко и ако ги печем, край. Така че hmm. тази О, теория. Ако печеш достатъчно добре нещо не издържа. Не, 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 не. Забравете смисъл, тази теория. Ледет се вика, ако оцелее при такава температура, заслужава да живее да му става... Ами да, бъл... дори не, бъл... в нас. Да. <сълтър> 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 в на да света. Не е толкова лошо да имаш паразити, никой не си сам. <сълтър> Аз да, мога, да си представя какво в момента обитава тялото ми и твоето бойко, но не искам да ти бъркам там главата. Сигурно добре, ще ми кажеш добре, разящи неща. Добре, надявам си на други места да не се да Аз, пък имам, аз пък имам един друг въпрос към вас, двама. Това много, много, ме е любопитно и много ме бърка в тази игра. Значи, разбрахте най-важното. Офил Кордицепса трябва да убие гостоприемника, mm -hmm. за да почне да се размножава. Не, не е такъв е така. случай във филма, обаче, май. Във филма, първо, че не е, е такъв случай. И второ, Какви са тия е неща от устата за Бога? В смисъл, това прилича на хифи. Това не са спори. Спорите са... То са хифи, да, Нико? Хифите са телата на... Къпните клетки, да кажем. Морфологичното тяло на гъбата могат така да се mm -hmm. изрази, като те правят едни оплитани, едни такива системи, разклонени. Значи изглежда правдоподобно. Това, което не е правдоподобно във филма е, че това се движи толкова бързо. От една страна. От друга страна, защо му е? Смисъл, ако ще фърля спори, да ги фърли тия спори. Защо трябва да... А той е, иска е и с целувка, и така и с хапане. Да. Значи, очевидно, случая става дума не за нормално размножаване с пори, ами за вегетативно размножаване, където се хвърля хифа, Което е ужасяващо рядко. Не съм сигурен, изобщо да, да. се среща в гъбите. Така че според мен това е безумие. Не знам. Да, да. Но нищо са. Трябва да има драма. Смисля. <laughs> Как си представяш сериала? Започва с учените, които говорят началото и... Ами това също няма стане никога. Край, чао. <съща> Иначе, личе любопитен факт е факта, че нали, животните се разпространяват с охапване. Охапването е страхотен шорткът, при който се заобикаля имунната система на границата между външната страна и организма, където се намира нашата кожа. В кожата ни има, особено на границата, точно на повърхността на кожата, под повърхността й, се намира един сериозен вал от имунна система. Представи си го като митница, която е пълна с. Ужасно враждебни митничари. най враждебните митничари, да. които мога да си представиш. И много от тях. Те повечето вакцини се бият подкожно. Милиарди нали, да... от тях. Да да. Точно така. Значи еди... един от най-силните имунни отговори се генерират чрез подкожна е, е, имунизация <rug> <signist> <rapple> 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 и, и един от начините да го заобиколиш, просто да минеш през този слой и да отидеш директно долу, дето вече е да преминеш границата. От Другата страна на да метнатската е метнатската с през границата. За да... стената на замък. Да. да заразен да, труп. Да. Точно така. <rapple> Но а, всъщност това е добър. Наистина добър подход. Метето тук може... Е, може да ми е конкретно за паразит, който може да го наречем, съвсем различен, който прави това нещо и mm -hmm. контролира поведението на гостопременника си. Вируса на бяса, лиса вирус. В крайна сметка знаем, че животните, които са заразени, стават много често агресивни. Особено. Е, вищая аналогия как не ми е дошла, но ама, ма, чай, чай, бяса чай. ли, това прави? Да? Ча е, Петко. В смисъл, тук си говорим за бяс и хората си викат, абе, бяс, това е нещо, дето кучета се пенят. Хора, бяса е най-бруталният патоген известен на човечеството със смъртно 100%. А е, дай не смисъл, смъртността наистина е 100% без лечение. Ако така, че Има, има, има нещо, ако, ако има нещо страшно от кордицепса. Ако развиеш хора, симптоми. Ако, ако... стигна ли до мозъчния ствол за може, край. може, да, те охапе, да нещо бясно, обикновено прилеп. Лисица. Така. Да, по-рядко. Просто Лязовец. напоследък по-рядко. Нали? Да, да, <laughs> естествено, просто в, в 21 век най-вероятно е прилеп да те хапе по-вероятно от бясна лисица. Да. <laughs> <laughs> Как се получава? Маничат хората за безсмислици. Ли са вирус, забелязвате ли? Ли са вирус. А, има непренебрежим шанс иммунната система да убие вируса преди да развие симптоми. Mm -hmm. Просто нищо не ти стане. Ти си мислиш, че нищо не ти е станало, също си извадил много голям късмет. Aha. Но ако развие симптоми, е доста силно, че ще умреш. <рък> Има един а, милоки протокол, ли се каже. Могат да те поставят за няколко седмици в медикаментозна кома, за да намалят мозъчния ти отток, за да намалят, намалят метаболизма на мозъка ти и съответно мозъчния отток. За да не страдаш. И, и може не, да преживееш. Има хора, които са преживявали Аха, с, с известни увреждания. Да, имат дефицити после, но <рък> са живи. Но, wow. но, но... А, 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 Вярно ли е това само да го покрие и това, че абсолютно абсолютна нетърпимост към вода? Да. Се случва, нали? Това да? мисля, че беше много нещо, което А, а знаеш ли защо е това? Това е много интересно. Значи първо трябва да кажем какъв е цикъла на развитие на бяса в системата, в, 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 нашата, в нашата система, в системата на организма. Когато той попадне през такова ухапване, всъщност бяса е един от представителите на така наречените невротрофни вируси или такива вируси, които се стремят. Да се добарат до нервната ни система. И той се размножава доста ограничено в а, мускулните клетки, но целта му е да стигне до нервите. Когато достигне до нервна клетка, някакво нервно окончание, той започва да се изкачва по това нервно окончание, което е един много бавен процес. Причина за това е факта, че някои неврони в тялото са много дълги. Телата им, да кажем, Акционите. са разположени. Телата им са разположени в нашия мозък докато израстъците им са по-дълги от 2 метра или там метър и половина, а не 2 метра е много, 2 метра при най-високите хора, но при другите хора може да достигат до метър и половина или нещо такова. И всъщност да, вирусът на бяса се изкачва така постепенно, защото, защото да, да е по вирус, за да, да се размножи по невромати. Петко, той трябва да стигне до ядрото на клетката, до тялото на неврона, където да може да се размножава спокойно. И затова той се изкачва едно такова бавно, настъпателно. Това е причината, че след като те охапят от бяс, може да си биеш терапевтична вакцина, т.е. вакцина, която си я биеш след излагането на вируса и пак да се спасиш. Обаче трябва да си я биеш на време hmm. Това на време е някъде около 10 на 15-20 дни Иначе инкубационният период на вируса Забележи е Седмици, месеци Дори години 8 години е рекорда. 8 години, 8 години си носиш гняз преди симптоми. Ако някой е бил хапан, той е развил бяси и е умрял по-късно. Сега, а, а, какво се случва? Той така се придвижва, нали? И стига до мозък. Стигнали до мозъка, почва едно бясно размножаване. Стигнали ти вече до а, <към> мозъчния ствол, си край, финиш. Обаче това е едва началото за нещата, които се случват. Много са интересни. Всички говорим, че бесните хора поудяват, хвърлят се, хапят и така нататък. Това не е така. Всъщност, при хората най-честата презентация, най-честите симптоми на вируса е прогресивна парализа, която прогресира в кома и малко след това хората умират. Аз ти казах, вместо да хапат, парализират се, умират. Да. Каква работа. <сък> а, обаче, от време на време предизвика наистина пристъпи на агресия, ама не е като по зомби филмите да, да те преследва в продължение на часове. Няма такова нещо. <сък> Мисъл, на момента може нещо да те удари или така нататък. А, хапането, много интересно, защо е хапането? След като се намножи и ти прецака мозъка тотално, вируса минава в следващия режим, който аз трябва си хода от тук, защото това тяло ще мре. Ага. И какво прави? Вирусът се евакуира към слюнчените жлези и по-скоро тези, които се намират под челюстните ти слюнчени жлези. И там всъщност. А това обяснява пяната при.? Кучата той предизвиква и... намножаване. А, първо, заразява клетките на слюнчените жлези. Те произвеждат много вирус и всъщност минават в едно, свъ... едно свърхпроизводство на мукус. И те затова се пенят. Е как... Идеята е да концентрираш в тази пяна достатъчно а, вирус, за да можеш при най-малкото охапване или контакт с а, да. а, такъв друг гостоприемник да можеш бързо да го заразиш. А, сега. Ето го, откъде идва и страха от водата. Сега, къде идва страха на водата? Ами, всъщност, а, когато вирусът вируса предизвиква това активно размножаване в, а, в шлюнчените жлези, той иска слюнката да е максимално заразна, да има максимум количество, концентрация на вирус. И ти, като произвеждаш толкова слюнка, логично е, да, инстинктът ти е да я преглъщаш. Обаче вируса прецаква тук има една клапа, която се намира на хранопровода, която те кара инстинктивно да преглъщаш. Mm -hmm. И всъщност вируса прави така, че тази клапа да се стяга много силно и да седи много дълго време съкратена. И всъщност когато човек види вода, веднага му идва инстинкт да преглътне. Обаче при това преглъщане, така силно му се стяга хранопровода, че той изпитва главозамаяваща болка. И затова хората всъщност ги е страх от вода. Пини си докато можеш. <рък> Почвам разбирам, що сте тръгнали да се занимавате с това. Те са потрясаващи същества. Какво <рък> друго? <рък> Какво <рък> друго? <рък> искам, искам, други такива. <рък> добре, а, а, добре, да. искам други такива, вие ги знаете. <рък> Бойко, нещо друго гадно. Е, не, всичко е хубаво. Всичко ли е хубаво? А, не, има, много, има, много, класически любими примери за паразити, които контролират гостоприемниците си. Може би най-известният е малкият чернодробен метил. Най-известният. Най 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 не безизвестният. Е малкият. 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 Той големия, но малкият е по-готи <laughs> в това отношение, но и големия го прави. Значи, а, възрастните на малкия чернодробен метил, по-возреите форми, живеят в а, овцете с изпражненията им се отделят яйца. Тези яйца биват покълнати от едно малко сухоземно охлювче. В него се развиват първите ларви на паразита. и след като, като, се понамножат в охлювчето, то ги освобождава в околната среда като една сус. А то като си ходи и остава следа от ми, това? Не, не, те, те, те си, те си напускат от него. Не, става дума за друга сус. За друга сус. По По-разпенена okay. така. Която вече пък мравките, червените горски мравки си върват и хапват, къде ще намерят, хапват си от тая случица и ларвите на паразита попадат вече във втория мъждинен гостоприемник червената горска мравка. Mm. Където вече започва наистина по-забавния майн контрол. Част от ларвите мигрират до мозъка на мравката и я карат през деня тя да си, да си действа като другите мравки, да търси храна и така нататък, но през нощта когато а, другите мраки се прибират в мървуника, тя не се прибира, се покатерва на една тревичка и почва да стои на върха на тая тревичка. И да вие към луната. Да, и, и чака, чака да бъде опасана от някоя овчица, която си пасе и съответно да се затвори цикъл на паразита, паразитът да се развие вече в черния дроп на овцата What? и да се затвори цикъла. И съответно, ако мравката само си лози по земята, пак има шанс да бъде изядена, пак да се створи, но паразита постигне това, че карайки мравката да се катери по тревичките и да прекарва там а, голяма част от денонощието, е доста по-вероятно да бъде изядена и да се затвори цикъл на паразита. Фантастично. Добре, де, има, ли, има, ли, има ли причина. Та, какво значи има ли причина? предполагам, че повечето от тия ужасяващи същества не са при хората конкретно, а, ние що сме пощадени всъщност от а, такива гадове, пощадени ли сме, или, или съм наивен? Ами, спорно е, спорно е. По-скоро четах, да. четах за някакви за такива племена, които неразкрити, току-що открити, или пък нали, затворени в резерват, където като им направят едно изследване на за микробиома и проче, откриват неща, които са абсолютно потрясаващи и се занадат как хората могат да са живи. А, в смисъл, че нали, това са хора, които живеят с много по-голямо количество и разнообразие от паразити, отколкото съвременният човек. А, така че, предполагам, че за хората не може да говорим универсално. Иначе, аз като съм правил аутопсии на някакви диви животни... Толкова се рано, за диви животни. Не съм... А, не... Почти много, много рядко ми се е случвало да видя животно, в което днес няма паразити, mm -hmm. но видимо животните са добро в добро здраве. Смисъл това, че нещо има паразити, не означава, че то непременно е зле. Няма ли паразити, Бойко? Mm -hmm. Не, съм те изследвал от ако искаш. Не, смисъл, в, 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 нормалното ни състояние един здрав човешки организъм има, има е пълен с паразити. Така ли? Не, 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 не колкото. Със сигурност далеч от нивата на нашите предци и далеч от нивата на дивите животни. Okay. Особено mm -hmm. в индустриализирания свят. Но има някои, които биха могли. Там разни едноклетъчни паразити със сигурност mm -hmm. могат да се намерят при 10-20% от хората. То всъщност това е и трябва да направим едно разграничение между двата термина паразит и паразитоид. Всъщност да фанеш паразите, окей. Okay. В смисъл, паразитите са много грижовни към своите гостоприемници. Е това е изречение, което не бях чувал до сега. А, да, всъщност на него идеята му е да те задържи жив, се. за да се размножи. Разбира нали се, а а като а, паразит да, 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 да това това не е, е точно това. Тук, между другото, аз искам да задам един много любопитен въпрос на Бойко, с който до голяма степен ще си подложим за остатъка от темата, която ще те развием. А, какъв е смисълът, тъй като ти вече спомена за малкия метил, М -м -м. който има междинен гостоприемник? Защо паразитите минават през два гостоприемника. Да, някои минават през два, някои през, през и, някои, три. Някои, има и през три, някои и през нито един. Така. Ами, според мен основната причина е, че повечето животни не, не ядат там, където е лакат. Uh, или това, което. Е или или да. това, което ака. Да, и това ага. е според мен основната причина. В да се затвори случаи. цикъла. Да, за да може да се затвори цикъла, трябва да се намери нещо, което да се храни или с изпражненията, или в средата, където се отделят изпражненията в от мястото. Ага. И според мен оттам е дошла тази необходимост. Това е едно обяснение. Сега, нали, поне изначално как се тръгне нещата. Вече. Прямо при метилите го има момента, че те са много силно асоциирани с охлювите и с някакви поредки с мекотелите, в много, много редки случаи миди. Mm -hmm. Толкова здраво са се асоциирали еволюционно, че те не могат да се откъснат от тази си, от тази си зависимост. И това първия и понякога единствения междинен гостоприемник на Трематода, т.е. на метилите, винаги е мекотел, почти винаги е охлюв. А, нали. Малко има, че еволюцията, еволюцията тръгва по някакви пътища и не може да ги напусне после. В смисъл mm -hmm. показано е, че ако някакъв ако орган тръгне да закърнява в еволюцията, той обикновено ако се появи пак необходимост от него, той не се развива на ново и на него място се развива нов орган. Mm -hmm. смисъл, еволюцията малко тръгва по едни пътища, които са ограничени, може да ги наречем, не непременно задъдани, но еднопосочни улици. Така, според мен, това е основната причина. По Uh, по-удачното -по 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 и лесно разпространение. Но, но ще ти дам пример за паразит при хората, който няма между гостоприемници и модифицира поведението на човек. Mm. Макар и косвено. Острицата. Uh, значи, острицата е малък uh, червей, който Любим. живее в. В uh, отделни примерно. В края, mm. от, края на дебелото ти черво. вътре <laughs> <То, то, то, laughs> <тръп> в мен. Супер. <laughs> да, и uh, въпросът е, че. Uh, той, за да се развият яйцата му, за да не имат нужда от кислород. И затова през нощта, не той живее червото, но през нощта излиза от таноса ти и си снася яйцата. А, и. Къде? За... Около. Около. Въпросът е, че той с тези движения те кара да, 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 да чешеш и те сърби, ти на сън се чешеш а, до и после гълташ пак яйцата и така се затваря цикъла. Разбираш, един вид ти модифицира поведението, карате да се чешеш по дупето, защото то те сърби. Особено да го спиш. Това е много софистицирана форма на mind control. Но работи, но работи. нещо все пак. За еволюцията е важно какво работи. Не е нужно да как и така нататък. Добре, да почнем вече сериозно. Да почнем вече сериозно с другите гъби. Защото ти не си мислиш, че е само кордицепс. Има и други доста добри представители. Например, э, един конкретен представител на гъбните паразити, това е масоспора цикадина. Това е... Цикатри... Prayed, така, не, е това. цикатридина за позитори, не е латинско наименование на вид. Да, да, да. Това... да. Нито пък на медикамент. Но Та, въпросната бактерия паразитира по цикадите. Кай те са тия, дето стържат жестоко, да, докато да, си да. в Гърция. Има ги, <laughs> има ги на юг, там покрай Петрич, но а, срещат се това. Много интересно е, че а, конкретните животни, а, когато се опазетеят от въпросната гъба, а, са наричани от специалистите летящите солници на смъртта. Сега, за да добиеш представа за какво става дума. Солуници. солуници. А, солници. Солуница, като. Но, е, това беше словосъчетание. Летящите солуници на смъртта. Летящите, Летящите солуници, солу... солуници на, смъртта. Сипят смъртта. Също с въпросните гъби произвеждат гъбни халюциногени които карат цикади да участват в сексуални оргии, дори и след като са загубили гениталите си. Петко! А, за, сега... Tell me more, Никол. <laughs> Знаех се, че ще искаш да <laughs> знаеш. А, така, цикарите а, са едни много специфични насекоми, които минават през едни много особени цикли и те се раждат така на едни поколения, като всяко следващо поколение е на, или на 13 или на 17 години от предходното. През останалото време цикадите са ларви, които живеят под земята. Хранят се mm -hmm. по но не излизат на повърхността, не излизат и не се превръщат в това, което ние наричаме цикада и което стърже. Има и на по-малко години, но на Почти винаги на прости числа. Точно така. А гъбата... Е случайно. Mm -hmm. гъбата заразява мъжките екземпляри и прави. Истински секс машини. Докато расте по тялото на, на а, животното, гъбата образува ни, особени струпеи от гъбни спори, разположени в задната част на тялото. И а, докато летят съответно, съответните цикади ръсят като солници яко спори, с които могат да заразят други цикади и да ги превърнат в а, по същия начин в разпространители на гъбата, а, гъбите синтезират вещества, подобни на халюциногените, подобни на. Производни на псилоцибина и, и на амфетамините в интерес на истината, а, като а, предизвикат а, едно от съединенията, което отделят, е стимулант, който държи а, потиска апетита на животните и ги държи непрекъснато активни, за да летят непрекъснато и да пръскат спори. Ето, първия пример за това как променя поведението й. Потиска апатита, държи те постоянно активен и те прави секс машина. С течение на времето това не... си... как не са го синтезирали досега. С течение на времето цикадите, тъй като са спрели да се хранят и освен това то растечна гъба в долната част, в долната задна част на тялото, предизвиква разпадане на тъканите и те губят части от тялото си. Задните части от тялото, където са разположени половите органи... Буквално им от падат гениталите, но гъбата ги превръща, продължава да ги стимулира да търсят партньори и те нападят всякакви цикади, които намерят в контакт: мъжки, женски, налитат на всичко. Освен това, мъжките. А, а, Вибрират с крилцата си по начин, който е характерен за женските, когато сигнализират, че са готови за копулация. Които привличат хор. други Супа. мъжки, които отново да се заразят и по този начин да, да стане мазало. В интересна истината, малко количество от цикадите биват заразени а, докато са в почвата, но после гъбичката се размножава и, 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 и буквално превзема огромна част от популацията на тази цикада. А, а, тези умират след като си изгубят гениталиите? Ами малко и... след това умират и не успяват да се размножат нормално. Но гъбата е супер. Гъбата се е размножила много. А ти си мислиш, супер. че оргия без генитали не мога да е забавно. <laughs> ето, ето, виждаш ли? <laughs> <laughs> Добре, Бойко, с какво ще контрираш? А, що не, чакай да контрирам с гордиявите черви или как на български, как се казват? Червите от, сеши се, се от скакалците или от штурците. Ще е готино, ако го намерим, факт. ако го намерим на, на клипче също. Uh, на английски. Да. Това, това, това гадно ли не, не, супер е? Не, не, супер е. Да, да. Okay. Uh, значи в, в, в фейсбук, в, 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 в българския фейсбук, uh, приемам групата на сакомите и ентомолозите, там доста често някой... Uh, ето, виж сега. Значит, това, това излиза от а, скакалеца или штореца, този червей, така доста дълъг. А, той живее в, а, живее в а, насекомото и променя поведението му, кара го да търси водата. И тъ, насекомото влиза във вода, и когато влезе във вода, е тези спагети, както ги наричаш, излизат от. А, излизат от него. Ях се, а, е, Забавното е, че те много случаи, още докато не са излезли, вече се увиват едно около друго мъжките и женските и почват да се размножават. Още, още излизайки от а... се с, Да, и, фур... и се увързват се и затова са наречени гордия вечери, като гордия ви е възел Uh, и в последствие uh, идеята да се намери водата е, че ларвите им се, на паразита се размножават в водата и после по различни механизми, обикновено с междинен гостоприемник, друго насекомо, чието ларви също живеят в водата, които поглъщат ларвите на червя. Комари, например. А, uh, и как се казват на български? May, Мейфлай, много често. Да. Някакви като едноневки, грубо казано. Да. Uh, които успяват да изкарат вече паразита на сушата, където те или биват изядени от някакви други хищни, uh, има хищни скакалци, макар и малко, или вече умирайки по един или друг начин биват погълнати от uh, скакалците штурците, или там съответния човек струва съответния... че хората хората които стоят за Даластава, са използвали най тривиалния възможен възможно вариант най леко спестили са ви всичко хора да што са много, тук тук много, е много да е а... може може да е много по брутално а друго друго което пак ще е много яко ако намерим само че не а... А да видим Жоро левко, да, левко, да левко, е, левко дамот, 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 уридиум, парадоксум. Uh, чак, oh, чак, о, това са, да. леко, да, леко поридил парадоксум. Чакай да му кажа, бе, ако и потърси. Да потърси... По го си имаш го, имаш а, го. Жоро, имаш го. Добре. Жоро, между другото, е страшен фен Last of Us. Сега ще го съсипам. Не, той е страшен фен по принцип. Така, да, това е, това е пак а, метил, който а, между ние гостоприемник са охлови, а възрастните живеят в а, птички, които се хранят с охлови. С Не, не с насекоми, с, май. С насекоми. С насекоми, да. с ларви с насекоми, с Точно така, това е идеята. А, идеята е, че а, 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 ларвите на паразита мигрират до антените на охлюва, като те стават така доста видоизменени и там почват да пулсират, с което привличат, привличат възрастната птичка да ги изяде. Защото, виж, това не изглежда като нещо много, много апетитна гасеничка, която птичката да изяде. И птичката изяжда този ох. Изяжда му очите фактически. Не, моят е си го готне, да. Но и така се затваря цикъла и се заразява птичката. Като освен това промени и поведението на охлюва, тъй като нормално през деня е тези охлюви се крият и не, не се катерат много нагоре по растенията, докато вече инвазираните охлюви си се катерат и си правят това шоу. Добре, за тези, които слушат, наистина трябва после да, така, да, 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 да чекнете YouTube канала и да го видите това. Не, Не може въргай, да проверите да, да, да сърчнете. Изключително впечатляващо е. Често тези охлюви ги наричат охлюви фойерверки, защото просто начина по който а, се променя шарката на, да. на, на видоизменените им антени, които са отдебелени, много прилича се едно някаква тотална диспотека. Добре, де, Тези гъби и паразити, те всъщност използват съществуващата тъкан на гостоприемника за да създадат съвсем нови форми. Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно, а това са, има го и има и такова, но много често това е някаква смисъл, комбинация. еквивалента на мен да е ми порасне рок, нали, огромен Да, да примерно, Той е комбинация нещо, обикновено който от, да пръска спори. от да. а, някакви изменения в тялото или оформяне, не, не, оформяне на тялото на, и на паразита и на гостоприемника. В смисъл обикновено и двете участват. Да, някакъв да. танц своеобразен, прекрасен. А, какво да, да си говорим, още какво за mind контрол? има доста, доста Примерно има много готини паразитни оси. Примерно, да па... отваряме темата направо. А, а ще трябва. <laughs> паразитна уса, да кажем, м- снася си ларват, а, сна, тя, тя снася си яйцето върху паяк, който е така вида върху който тя паразити, е, определен вид паяк. И ларвата, като се излюпи, пробива тялото на паяка, почва да се развива в него. А, тя, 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 отгоре върху паяка. И влиза в него, след като да се излиза. Усата просто едно яйче. Може, да, а, може а. усата да го... Като да, да го така. Обикновено така. става. Има, може евентуално яйце по лагалото да е като по-остро. и да пробие да тялото. Може да, може Не да го инжектира. Има яйце различни, полагало. Има различни... Да, си да много често хората, като и децата, особено, ако видят някакво насекомост, нещо, което се чини, смятат, че е живо, пък то това също е... Яйце по Но всъщност живото е изменено. яйце по така че... А, така. Така. Той и клитора ви пенис. Е, <Ей>, не издържава. Няма начин. Така. А, макар, че може да кажеш, че обратното. Но това е за друга тема. Със сигурност е обратно. Може да кажеш, че да, обратното. Да, да. да по-логично. А, така, въпросът е, че паяка, ларвата на, на паразитата оса се развива в паяка и в, в един момент излиза от него, вече развита и малко преди да умре, тя вече му е, повлява му е, той изплита пашкулче преди да умре, с което ларвата се скрива на спокойствие да си какавидира и паяка чак след това умира, след като изплева е, пашкулче. Между другото, паяка влиза с нея в пашкулчето, ларвата, а, тогава паяка се парализира, ларвата минава, сменя една от кожите си, след това изяжда трупа на паяка, изхвърля го mm -hmm. като буклук, което остане, доплита си пажината и Няма си също, това е. Mm -hmm. Що бе, просто има забавно <съща> просто... мислене. <съща> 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 Просто е на пет. А, и пълно е същото, също, същото, същото нещо се случва, между другото, и при калинки, при които а, паразитна овца, която е специфична за калинки. Това е много опитно да кажем. Паразитните оси са изключително многобройна група. Една от най-големите групи сред насекомите, тъй като сред тях има видове специфични по всякакви други видове. Тоест, те са много специ... специализират по точно конкретен вид. Тоест .е. за всеки вид си имаш отделна паразитна оса. Ние имаме ли си паразитна За уса? калинките имаме, доколкото знам. И това, което тя прави, е, че залепва на колемчето на а, калинката по подобен начин с паяка едно яйчеце и яйчецето се излюбва. След което ларвата зап... се впива в калинката и започва да й цуца кръвчицата иначе хемолимфата и почва да й пие лимфата, за да си расте. Следствие на това обаче пък Калинката си променя поведението и в нея се събужда някакъв майчински инстинкт и тя започва да пази ларвата от всякакви видове нападения. А калинката, както знаеш, тя е сигнално оцветена в червено, защото какво, Петко? Калинката е отровна. Аха, за да не... Аха. И Това също... е сигнал за другите животни, не мея яш. Една страна, от една страна е а, червена, не ме яш, защото съм отровна, и от друга страна ставам по-агресивна, бидейки с паразит, mm. за да се пази пък допълнително някой да я изиде. В крайна сметка нещата свършват зле за калинката отново. Да. А защо? тая оса нещо яде ли е? Тя има ли си паразит? И паразит mm. до паразита а, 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 кажи, и редукциолата с Разкажи за гасеницата, за, за гасеницата тя, там имаш... А... имате имат още две-три ужасяващи истории. чай, че се замислих дали има наистина паразитни, уси върху паразитни има. си върху паразитните оси. Има. Да, тази, мисля, че има. Да. има тази, дето е с да, гасеницата. Да, да. Ами, значи гасеница... А... Но, сигур... но са долу. Със аз... сигурност има. Да, но не съм сигурен дали е тази гасеница, за която си мисля. За, е, за... Една параз... е. не, не, е. тази гасеница, аз си мисля за друга гасеница. Няма значение. Добре, ще разказвам. Ако като гасеница... Си мисля за гасеница, Никол... си мисля за един вид абстрактна гасеница. Никола ще разкаже за другото. Колесия, а, това гледаме Ме тук. Какво беше. виждаме? Това е паразитна оса, която си снася яйцата върху. А някаква, това е това, върху, което току-що Върху някаква гасеница. Искам после да по оргия, ако може да. Не, да наменим, не, не. Нека да, да го монтираме. Това също е любопитно. А, а, така. Давай ти. Ще, си, ти си за тия или. Да, а... ти, Тирентейна. е тези, които аз бях. А... Добре, навел... други са. Други са, да гасеницата бива паразитена пак от паразитната оса, ларвите и са снесени и се развиват вътре в тялото на гасеницата. В един момент, след като се достигнат някакъв стадий на развитие, те излизат от тялото на гасеницата и какавидират. Гасеницата... Излизат, представи си, избухва. Не е деликатно да излезе през отверсия. От всякъде yeah. на гасеницата, в интересна истината, при това избълване избъване на ларви, тя не губи никаква хемолимфа. Те много внимателно излизат от нея. Не като пришалец. Като казваш хемолимфа, няма кръв. Те Кътва насекомите да. нямат кръв. Да, е. Да, кръв да, да, при насекомите да, се нарича да. хемолимфа. Да. да, защото, okay. да. А, не умира, а пък стои и почва да пази а, какъв видите на паразитите си, защото те са и вече са програмирали. И тя първо им се картира малко пажинка. Не знаеш, че гасениците също могат да се картират нещо като пажина така да ги, да ги попредпази с нея и второ стои и ги защитава, ако някакво друго насекомо, потенциален хищник се приближи, тя започва да извършва едни много интензивни движения и махове с тялото си, за да прогони това насекомо и тя така стои и си пази паразитите, докато се развият вече до възраст. И докато умре от глад, всъщност те вече се синтезирали да. въпросните То това е някакъв повтарящ мотив а, Май при Гусита. При а знаеш ли от кого ги пази? От какво? Освен от нормални насекоми, които могат да издадат яйцата, от друга паразитна оса, която може да снесе яйцата си в яйцата на първата и всъщност в процеса на развитие тя да изяде всички околни ларви и да се развие. Тоест .е. да е прецака. Има и такива, има предсаквачи, в природата е пълна с предсаквачи. Ето, примерно. Той има ли други? Е, ето, примерно, е, един страхотен пример основно за паразитна оса. А, това е а, е, изумрудената. А. Изумрудената хлебарва см, смарагдовата. Смарагдовата. <сълт> смарагдовата. се, е <сълт> тя няма българско име, просто емералте е въпрос как се <сълт> да, превежда. паразит. паразитна. Защо каза хлебарко? хлебарко. Да. Какво? Защото това е жертва. Паразитира по хлебарки. Пери Американа. Да, смисъл... не, не ти звучи много хубаво. Перифонета зна... американа. Pe, знам, че не харесваш хлебарки. Тази история е първата, в която ще симпатизираш на хлебарката. Значи, какво се случва? Парзитната оса, която е доста по-дребна от хлебарката, я издебва в мрачен ъгъл, както обикновено правят всички бандити. И какво прави в този момент? Тя се нахвърля върху хлебарката и я ожива близо до врата на границата между главограда и, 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 и главичката. Това е лесното оживане. Това е, лесното е удюване, лесно е да се направи. Защото при това нещо тя парализира жертвата си. Mm -hmm. След което обаче тя използва жилото си, което забива директно в мозъка по много специфичен начин, точно в центъра, отговаря за мотивацията на движение. Тоест тя е един своеобразен неврохирург, който внимателно напипва къде да инжектира своята отрова. Тъй като отровата и съдържа много интересни. А, а много интересни вещества, които влияят на съзнанието на хлебарката. Какво правят? Те я обездвижват, но не парализирайки я, а просто тя губи мотивация. Вече ни си хойника И Става тя седи. Депресия. изпада в нещо като депресия. Мускулите са и цели, но тя не може да се движи. След което хлебар, а, усата застава отпредната част на хлебарката и директно и прегризва едната антена. И от дупката на антената започва да смучи хемолимфа. Идеята на това е а, паразитната осад да разбере дали отровата е в правилното количество, дали е инжектирала в правилния център и дали е в необходимата концентрация, за да продължи процеса. Когато разбере, че е... а, ако не е достатъчно, ще жилиме пак. А, и когато разбере, е че. Е... операция. Втора операция, в смисъл, това е. е жене. Както и да е, петко след което. Осата, която е около 10 пъти по-малка от а, въпросната хлебарка, застава пред нея и започва да я тегли под другата здрава антена, подобно на куче на каишка. Тегляйки я, хлебарката някак си се подчинява и я завлича в барлогата си. Вече в барлогата си, тя снаса яйцата си до нея до и я зарива вътре. А хлебарката вече не може да се движи абсолютно. И е, тя Лавите... е жива. Жива си е и ларвите излизат и започват да ядат тук като е жива. Сега е много интересно, че ларвите по много специфичен начин ядат хлебарката, като първо ядат жизнено неважните органи, изяждат първо половата система и разни други такива системи, само и само за да я държат по-дълго жива. След като тя умре... Те започват да синтезират а, антисептични вещества, с които намаляват скоростта на разпад и загниване на тялото, за да може да продължат Праци, да се сият... Консерви. Консерви, да. Мисля, че следващия, следващия ни епизод задължително трябва да се фокусира върху концепцията за страдание <laughs> и за това при тая родиментарна нервна система, при тия нещастни същества, те изпитват ли болка или не? Какво наричаме болка, какво наричаме страдание и проче, защото това е въпрос, който. Mm -hmm имам нужда да му намеря отговор. Че още, ай още, ще едно. Планета. Давай още едно последно. Не, не айде още, айде по, едно, айде по едно. Айде по едно. по едно. Всеки, всеки по по едно, по моето, по моето ще се включиш и ти. Може. Добре, да. пиши ми колко време имаме. Давай. Защото са подготвени с цяла. Един паразит са колина карцини, който, който, е, пак не знам как се казва на български, той е ръкообразно барнакъл. Сещаш си, които. Uh, като ми да е. Които формират едни много специфични структури по, морски врази, по кораби. А, по кораби. Да, кора, да, да, кора, да, е кора. да, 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 да. Това е паразит по раци. Mm. Значи то се закрепва за, за коремчето на, на, женски рак. Ще започнем от женски. Aha. И формира там една структура, като с неговите израстъци проникват в тялото на рака и почват да смучат сокове от него. Uh, с което освен това променят и поведението му, защото ние нали, все пак се фокусираме върху паразити, които променят поведението на рака. Uh, и след като дойде и мъжки, и той се закачи и си направят поколение, ракът почва да се грижи за, това, за тяхното поколение. Той не се занимава толкова със своите си работи, дори не се занимава толкова да се храни напременно, но ми се грижи най-вече да защитава поколението на паразита, който е закачен за корема Ако обаче се закачат пък за мъжки рак, почва да се хормони, с които го превръщат в им по-женствен рак. Кастрира го. Да, но дори формата на, на карапак само твърда, че се изменя и става по с формата на такава на женски рак. Поведението също му се изменя като на женски рак и той става грижовен като майка отново за паразитите си. И, така, а е това е необходимо условие, той да стане по-женствен рак, за да се грижи за. Ами, по може да е страничен ефект. Може, да, за ефект. може да е страничен ефект сега, да. но така работи. Ами, Петко. Слава Богу, че при нас хората няма такива паразити, които да ни променят Сега ще Нещо гадно, нали? Или пък има. Кой? Оказва се, че около една трета от популацията на планетата може би е вече опаразитена. О, това е с котките ли това нещо? Точно така. О, разкажи. Да, това, това с котките беше. Тук си говорим за един едноклетъчен паразит, протист, Токсоплазма Гонди mm. се казва. И той е вътреклетъчен паразит и инфектира по принцип мишки и плъхове. Какво прави той? Той променя естествения страх от котки, които имат пъховите и мишките, го превръща в привличане. Логично. Идеята е, съответно, животното да може по-бързо да бъде изядено от котка. Какво се случва? Кара пъховете да тръгнат към котката. Да! А как, а как всъщност, по миризмата или какво? По миризма, миризмата М -м. на котка вече действа привличащо. Те не изпитват страха, директно отиват и чакат да бъдат изядани, като дори се нахвърлят върху котката, опитат се да скочат върху нея и котката понякога дори реагира очудено. Какво се случва на. Всъщност организмът. Въпрос на токсоплазма променя активността на центрове в мозъка, които са отговорни за страха, за тревогата и за сексуалното привличане, като обръща тяхната активност. Това, което се случва е, че например мъжките плъхове, които подушат котка, вместо да се активира в тях центъра за страх, се активира този за сексуално удоволствие и те стават привлечени истински сексуално към котката. Ело ми, коте! като... изяшме! Ело изяшме, да! Целият! Целта е да направят животните, разбира се, лесни за изяждане на котките, където всъщност се затваря цикъла, защото паразитът всъщност между негостоприемник на паразита е въпросният гризач, а котката е крайният гостоприемник, където се извършва повълното размножаване. Както казах, обаче, една трета от човешката популация може би е опаразитена дори в момента, като най-честият източник на опързитяване са недобре сготвено месо, излагане на разпрашени котешки лайна и така нататък и така нататък, като на места, например в малко развитите държави, опаразитяването достига до 80-95% на места. Сега, какво обаче се случва в мозъка? Уж отива в въпросния паразит отива в човешкия мозък. И уж нищо не прави. Обаче дали е наистина така? Оказва се, че при бременни, например и при някои имуносупресирани се предизвиква много тежки а, разстройства, като при бременните жени те проявяват и а, дефекти на плода, тъй като успяват да навлезе и в плода, да зарази плода, а при някои имуносупресирани хора може да предизвика и слепота. Токсоплазмата е един от основните, а, основните агенти, които предизвикват вторична слепота. Ако не си роден с слепота, един от начините по които да я постигнеш е точно това. Но изследване през 2002 година установява съществена корелация между инфекцията и шофьорите, които са участвали в катастрофи. Много по-често шофьори, които са опаразитени с токсоплазма, участват в катастрофи. Това е една от причините, които хората посочват учените, е най-вероятно, че въпросната токсоплазма забавя е скоростта на нашите рефлекси. Причината е, че тя най-вероятно това го прави и при гризачи, за да могат по-лесно да бъдат изядени от котката. Ха! Имамо това ли е причината особи... за войната на пъти, бе, Никол? Не, е много ясно. Но чешкият еволюционен биолог Ярослав Флегър смята, че токсоплазма може да убива поне толкова хора, колкото малария годишно или един милион човека годишно, заради начина, по който променя поведението ни при опасни ситуации, като... Това може. Вижте те да. Те неща са спорни. спорни Сред учителни. Някой. Нищо не, е някой нали, не, не мога да ти кажа, че не е така, но не мога да ти кажа, че е така. Нали? Mm -hmm, Някои mm -hmm, учени mm -hmm. казват не, е статистиката всъщност върху данните, които подкрепят такова нещо, не е достатъчно добра, за да го твърдим. Така че това не е. Възможно сигурно. е да предизвиква и тая масова любов към, no. към котките, които затържават. Интересното, за са е, че, Интересното е, да. е, че ефектите на токсоплазма при хора са полово специфични. Иначе казано, Мъжете, които са заразени, стават по-интровертни, по-подозрителни, по-непризнаващи чуждо мнение и по-не спазващи правилата от същите, същата група мъже, които са неинфектирани. При жените Трябва малкия син, буква, при жените въпи. ефектът е обратен, те стават по-комуникативни, по-доверчиви, по-загрижени за мнението Ха, на, на другите хора и по-спазващи правилата, като те имат и повече приятели от същите жени, които не са инфектирани. Защо? Според учените това се дължи на факта, че а, според социалната психология, може би е свързано с начина по който двата пола реагират на стрес. И може би при емоционално претоварване, жените обикновенно търсят подкрепа в обществото, докато мъжете се отчуждават. И стават по-асоциални. И ние сме бебетата, да, в случая. Иначе, е опитам факт е, че мъжете, които са инфектирани, харесват, намират миризмата за котешка урина за приятна и дори им действа като афродизиак. Стават по-сексуално. А възпалими, ако можем така да наречеме, <laughs> докато жените я намират за още по-неприятна от нормалното, т.е. при тях действа абсолютно противоположно. Иначе друго изследване пък показва, че заразените са до 50% по-вероятно да бъдат диагностицирани с шизофрения. Някои учени стигат до там да посочат токсоплазмата като един от основните тригери на шизофрения при генетично предразположени хора. А може пък те просто да обичат котки. Шинофренистите. Да. Добре, аз наистина се надявам тези хора да, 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 да имат нужното финансиране, защото на мен това ми звучи като проблем. Да, но тук, тук трябва да зададем логичния въпрос. Защо се случва това в нашия мозък? Какъв е смисълът при условие, че ние, като част от цикъла на, на, на паразита на токсоплазма, сме един случайен гостоприемник? Защото М -м. ние сме по-скоро един, един dead end. Аз, от... що да не е случайно? В смисъл предположение, че сме случайен гостоприемник. Ако трябваше да сме нормален междинен гостоприемник, котките трябваше да ни едат, нали? Mm -hmm. Котките не биха ни едли. Може, може и да е случайно, но нали, много рядко. Обаче, дали това винаги е било така? Преди няколко десетки хиляди години, други котки може би са похапвали примати. И всъщност, а, леопарда. Който е едно съвременно животно. А, дори сега, 70% от убитите бабуни вероятно са на леопарди, а приматите са един от основните им източници на храна. И може би, може би ще се окаже, че преди милиони години токсоплазмата имала нещо общо с нас. Тя е заразявала нас, mm -hmm. а съблизъба котка или нещо друго ни е ядяло и се, и се затваря от цикъла, петко. Добре, значи сега се намираме в положителния сценарий, така ли? И тук сме на... Не, на, не, не на Delta Covid, ами на другия, <laughs> нали, на по-мекия по вариант. Въпреки това ми звучи като, като проблем. Хубаво, момчета. Еми, добре. Ние вече, аз мисля, че с тази история е хубаво да си приключим е, поредно доказателство, че в природата и в реалността се срещат далеч по-страшни неща от всяка друга фикция. Е, както стана ясно, и нашите приятели от Даласта Въз са подходили малко, нали, с, може би най-тривиални от всички бацили, май така ми звучи. Да не ни засягат много. Да. Аз си представям това как някакви хора го слушат преди лягане. Нищо им няма, приятни са, нищо, ни, ни, нищо и няма на, на, на тия хора, да? а, така че добре, благодаря ви много момчета. мисля, че успяхте да оплащате всички, но се надявам, че сте... Успяхме ли? Да, мен, мен със сигурност ме ужасихте, особено това, дето ме караше да се драпам отзад, дали, сега, сега всеки, всеки път до края на живота ми... Това, това ще е нещо, което ще се случва. Да. Мерси много, Бойко, за пореден път. А, а, да, кажи, нещо искаш Децата да... си, не си ли воил с лепенка да им залепиш? Да, път, бе, прави се това, да, да. Е, да то се да, прави това точно е. заради етопа, разити, за това Да, да. заради устрицата. Ха! Добре. е това, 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 за всички родители да знаете устрицата Супер! Добре, да добре много кампания, момчета. Кампания за запазване на острицата. Не, не правим така ре кампания Реинтродукция. Реинтродукция в естествената тука, среда. Тук тука, работиме за една по-добра кауза и това е комуникацията на науката. Приятели, ако ви харесва този епизод, може да продължите да ни слушате, разкажете за нас, да ни слушате в, там, да ни лайкнете в платформата, която използвате за слушане, да се сабскрабите и на нашия YouTube канал. Ние сме Рацио. Благодаря ви отново, момчета. И до следващия път.